Здравейте на всички! Аз съм Балтазар и продължаваме с The Walking Dead. След като ни крашна играта миналия път, мисля, че сега ти оправих. Да видим. Продължаваме. В смисъл реши да пусна клипа точно преди да влезем вътре при Клементайн. Hey, да видим сега дали ще има някакъв проблем. Тук аз ще го направя по същия начин, тук казваме, че не знаем къде ще отидем. И тук кофти момента. I'd like to, Clem, but I don't think we'll have time. We really shouldn't stay here any longer. It's not safe. Имам нещо в окото, съжалявам. I'm sorry, Clementine. I'm so sorry. Damn. Ние просто ще седиме тук ли, бе? Ли сигурно е заспал. Дали пак ще има някой кошмар, като ние в караванката, като пътувахме? Клементайн? Къде отишла Клем? Клементайн? Къде отишва Клементайн, бе? What the fuck? Къде са всички? Няма никой тук. Ти да не са тръгнали без нас? Представете ли си? Точно нас са ни оставили. Клементайн! ОМГ! Ще бъде мега фейл! Точно нас да са ни оставили. А това да не е нейното walkie-talkie, бе. Дет се чува тук. Да? Ето първо да огледаме все пак. Купиме главата на зомбито. Как ни изненада мръсно. Ей, стапахме шапката. Оу, шит. Ли? Are you crazy? What are you doing out here? It ain't safe. Lee, where's Clementine? She's not in her room. Vernon ain't in the house either. What the hell is going on? Whose blood is that? It's mine. Oh my God. No way. No, no fucking way. There's no time to worry about me. Clementine's gone. There's no chance she just wandered off on her own? Danielle is Vernon! No. Then who the hell took her? I don't know. Last night Vernon came to me and offered to take her with him. Said she'd be better off. Son of a bitch. I knew we couldn't trust that fucker. Wherever she is, I have to find her. Okay. What do you need from us? I don't know what to do here.
I don't even know if I can ask for your help. Lee, we're a team. That's how we've made it this far. We're not going to just abandon you. Even now? Especially now. You've earned that much. Damn straight. So that's settled then. We'll look for Clementine together. Hell yeah. What are we waiting for? Thanks, you guys. I appreciate it. Really. Не, това са истинските приятели по дяволите. Lee, man. You know I care about Clementine. And I am a Christian man. And I keep asking myself, if this was me asking you for help, asking you to put your life on the line, would you be there for me? Because there have been plenty of times when you ain't been. Kitty, man, I'm begging you here. I can't do this alone. I need your help, please. Lee, I know you had my back when we first teamed up. You really looked out for me and mine. And ever since then, you've been looking out for yourself more often than your friends. I'm sorry, but you're on your own on this one. What about you, Ben? I don't know. Whatever you think is best. You know, I think it'd be best if you stay. Don't worry about me. What's important now is that we get out of here. Get to safety. Okay, if that's what you want. Maybe this is for the best. It'll give me a chance to talk to Kenny, try to make things right. Somehow, I gotta make it right. You're a good kid, man. You're gonna be okay. Guess it's just me and you guys. We should go find Vernon. See if he took her. Не вярвам, че Кенни ще ни прецака, ама... Figure I can wait there until you get back. Or at least until nightfall. Can't speak for this one. He might not make it to the river. You're still gonna take me. Even Big. Yeah. We'll figure out what to do about that when the time comes. Come on, guys, let's go. Явно отиваме само тримата да се биеме за Клементайн. Какво се прави? Ние директно сме се дошли до тук, аз мисля, че ще трябва да идваме. В смисъл, че аз ще трябва да го управлявам. Давай, баце, направо вади пищака и да раздаваме куршуми налево надесно. Хааа! Изнесли са се. Where the hell are they? Е, гледайте, Умит идва тука с ранен крак, а Кенни не иска да дойде. Get out here! There doesn't have to be any trouble here! All I want is the girl! Give her back and nobody needs to get hurt! Върнан, не излизай, въртле! Дяволите, какво ще правим сега, бе? Аз нямам никаква идея къде да ги търсиме тия. Не, зомбите вече тръгнаха да идат насам. Много тегаво. Много зомбите идват насам. Шит. Are you all right? Where are you? Vernon, you son of a bitch! Hello, Lee. Where have you taken her? This isn't Vernon. And you should really watch your tone. Clementine's fine. But if I were you, I'd choose my next words very carefully. Thank you.
това е края на епизода ли, бе? Няма да има. Добре. Статистиката. The boy in the attic. Did you kill the boy in the attic? Аз и още 75-74% сме убили момчето, което беше горната вана. Дали сме излъгали Върнан? Аз и още 66% сме били честни. Did you bring Clementine? Аз и още 73% сме взели Clementine с нас в Краудфорд. Аз и още... Само 66%, в смисъл, две трети само сме издърпали Бен, една трета от хората са го стали да умре. Аз и още 80% сме показали ухапването. А, какво е това? Кой е дошъл с нас? 13% са били Ли, Кени и тия двамата. 10% от хората са били само Ли и Бен. 12% Ли, Бен и Кени. 16% всички. 11% както сме ние само Ли и тия двамата. 14% тия двамата за Бен. 18% най-голям процент на Ли и Кени и 6% от хората са отишли соло кю. Добре. Ами, това е всичко за четвъртия епизод на The Walking Dead, Around Every Corner. Надявам се да се забавлявали с тези няколко клипа, които направих на тези епизоди, на този епизод специално. Ако този клип ви е харесал, дайте му плюсче, го споделете с вашите приятели. Ако искате да гледате още много клипове, не забравяйте да се абонирате за моите канали от YouTube и VBOX7, а също така можете да харесате и Facebook страницата ми, която се намира долу в описанието на клипа. Мисля, това е всичко за този клип. Само искам да ви кажа, че има малка вероятност да се позабавя малко с снимането на сезон 2. След като приключим и с петия епизод на този сезон 1. Лични причини, все пак знаете, че трябва да ходя на лекции, защото докато дойде време да снимам втори сезон, ще ми почне най-вероятно лекцията в университета. Така че има малък шанс да се позабавя малко с снимането, но ще постарая във времето, когато съм на лекции, да има какво да качвам и да има какво да гледате. Така че до тогава ще гледам да снимам малко повече клипове на някакви игри. И да, това мисля да е всичко. Довиждане и до следващия път!